Здрасти, приятели! Нали знаете какво ще се правя? Само да замъча като Хелуин. Нали знаете, че вчера беше Хелуин. Мога да ви покажа колко побои съм събрала, ама по-късно. Така, сега. Ето вижте. Вижте какво имам. Това съм си го използвала. Понякога мама го използвала. Мен ми го подари. Просто махам разходите от розовото. Розово. Ако искате да знаете, че да ги видя. Вижте читката, ама не мога да ви го покажа. Сега, тук слагаме по това око малко. Защо виждали са, не знам. Иска се. Да ви покажа свечара. Ето, така вече да започваме, защото няма време. Така, тук малко слагам. Оле, вижте, нали виждате, че тук се. Сега тук. Тук мисля, че е. Стана